Всяка година на 18 февруари се сещаме, че сме загубили една личност от национално значение за нас, българите. Тогава едно усещане ни обединява. Една обща тръпка преминава през националното ни самосъзнание и идентичност. Това е факт, тъй като вече 145 години него го няма, а всъщност е тук, при нас, на земята. Преди 145 години, тук, на това място, в покрайнините на София, е обесен апостола на свободата Васил Левски. Често се споменава темата за предателството на Левски от българи. В това не можем да сме сигурни, но е сигурно едно, че почитта към него е неугасима. Казват му Левски, защото в четата на Филип Тотил е имало изпитание да прескочат един ров и никой освен него не е могъл да го прескочат и по това време на лъв се е наричал Лев и затова името е дошло Левски. Защото той е скочил като лъв. Много голям скок е имал. Ами той е правил революционни комитети. Много смел. А защо, знаеш ли? Защото той е искал да освободи България. А освободил ли е според теб? Да. А кой ви научи на всичките тия неща? Ние сме от 112-то училище, това са учениците от 4-те клас и за четвърти път на тази дата те идват да поднесат своите цветя в знак на признателност на делото на Левски. И за тях този ден е много важен, очакват го с трепет и целият ден е посветен на това дело. Цял ден за това говорим. Какви качества, които има Левски, трябва да притежават нашите политици? Патриотични. Патриотични. Това е легенда, незаменив. Такива хора няма днес. А нашите политици има ли такива сред тях? Не, не. Държат протета на Васил Левски, се възвещават от него, а не придържават нито капка качеството от него. Дали ще се появи някога нов Левски? Никога. Това е легенда. И за да припомним. Васил Иванов Кунчев е роден на 18 юли 1837 година. В семейството му са били 5 деца. Живели са в къща в град Карлово, която сега е музей. А родната къща на Васил Левски има наистина интересна история. Времето ни отвежда към края на 19 век, когато след освобождението карловци търсят по какъв начин да съхранят паметта за Васил Левски. На това място, където днес всеки, който дойде в Карлово и прекрачи прага на музея Васил Левски, се озовава пред родната му къща. Тогава в онези години е имало само руини от рухналата около освобождението къща на Гина и Иван Кунчеви. Изоставена от всички, от синовете Васил, Христо и Петър, а след това и от стопанката Гина Кунчева, къщата, останала без своите обитатели, се разрушава. И карловци дълги години се чудят какво на това място да бъде съградено, така че по най-добрия начин да бъде запазена паметта за техния велик съгражданин. Дали да бъде изградена чешма в негова памет, парк или благотворителен дом, но в крайна сметка надделява най-разумното – да бъде възстановена къщата, в която се е родил Васил Левски. Възстановяването на къщата става през 1933 година, а през 1937 година тя е отворена като къща-музей Васил Левски. Това е мястото, където той за първи път е проплакал, където е живял с семейството си и през своите детски и юношески години. Къщата се е намирала в един небогат квартал в Карлово. Тя е строена от дядото на Левски в края на 18 век и е от ранно възрожденски тип. Една приземна стая, която наричаме днес зимник, за това, че там е било най-топлото помещение през зимата. Използвали са го както за храна, така за работа, така и за сън. А над него са двете други стаи. Една спалня, в която е нощувало цялото семейство през лятото, и една гостна с съвсем скромна обстановка, в която са посрещали своите близки, своите гости. До нея е долепена една
малка занаятчийска работилница, където Иван Кунчев е упражнявал своя бояджийски занаят, с една малка стаечка за приемане на всичко онова, което карловци са носили за боядисване, и бояджийницата, където в големия казан над огнището са багрили в различни цветове, готовия изплетен вече гайтан, прежди. Това е съхранило спомена за занаята на Иван Кунчев. И въпреки че той е бил скромен занаятчия, той е имал едно изключително отношение към просветата, към образованието, и затова дори с своите скромни възможности той става един от спомоществователите на издаваните от Райно Попович учебници тук в Карлово. Много малко вещи и документи са оцелели за дякона. Малко са предметите, с които той е боравил, но в музея в Карлово имат богата колекция. При нас в Карлово се намират интересни материали, снимкови най-вече, свързани с семейството, с рода на Васил Левски, с неговите най-близки, майка, братя, негови лични снимки, един интересен стар фотоалбум, запазен от потомците на неговата сестра Яна, която единствена се омъжва от всички деца на Иван и Гина Кунчеви. Тя има семейство, оставя поколение, чието потомци днес са най-близките родственици на Васил Левски. Тези потомци на Яна имат изключително добро отношение към музея и те през годините са направили най-малко дарителски жестове, като са преценили, че тези неща не са най-ценна реликва единствено за тях, за семейството, а за всички българи и най-доброто място за тяхното съхраняване, и за това да бъдат те представени пред всяко следващо поколение и да бъдат в музея. В Националния военно-исторически музей има постоянна експозиция, в която могат да се видят едни от най-интересните вещи на Апостола. Част от тях са постъпили през 1940 година в неговата племеница София Зидарова. Това са дяконското му кръстче и тащето. Има още три вещи, които са свързани с живота на Апостола. Това са косите, които той отрязва през 1864 година в местността Алтънчир край Карлово. Личният му револвер Гасер, който е 11 мм австрийско производство. А така също и веригата, с която е бил окован в Софийския затвор, те пристигат през 1942 година от Етнографския музей. В фондовете на музея се пази още един интересен предмет, който се показва периодично в изложби, свързани с национално-освободителното движение. Това е нож, който е използвал Левски, когато е обикалял страната, преоблечен като турско заптие. Много са тиражираните версии за това, къде се намира гроба на Левски. Това, което представя нашия архив, е разследването през 30-те години. Една от така най-разпространените версии тогава, че вероятно Левски бил погребан при старите софийски гробища. Има версия, че е погребан при казармите на гвардейския полк, близо до Бесилото, където в момента се издига паметника, посветен на Левски. С течение на работата на тази комисия се установява, че няма ясно аргументирана категорична версия за това къде е гробът на Левски. По традиция тази година на площад Васил Левски в Карлово се проведе тържествена заря проверка, с която отбелязахме 145-та годишнина от трагичната гибел на Васил Левски. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов прие почетният строй на представителните роти на Карловския гарнизон. Единственият човек, за който никой и приживе и 145 години със смъртта му не си позволи да каже лоша дума. Единственият, който поколение българи смятаха за светец и смятат за светец. Васил Иванов Кунчев, Васил Левски. Днес е прошка. Дали той ще ни прости
за това, което правим от десетилетия. За това, че се сещаме за него и за неговата идеология и неговите идеи, само когато отбелязваме или годишнината от неговата смърт, или годишнината от неговото раждане. Десетилетия наред българските политици се опитваха да обсебват апостола. Преди време едва ли не го изкарваха комунист. Сега го изкарват борец за някаква Европа и за някакви европейски ценности. Да, той казва, че искаме да бъдем равни с другите европейски народи. Но продължаваме. Ако сме задружни само с задружните си сили, ще бъдем равни на другите европейски народи. Ние забравихме, че до нас има съседи, има роднини, има други българи, които живеят нищета, които живеят тежко и мислиме само за себе си. И затова няма да ни прости апостола. А спомням ли си за неговите думи, че и ние като българи искаме да живеем с пълната свобода в земите си? България, Тракия и Македония. Какво правиме за онези българи, които останаха там и които и до днес са отричани като такива, тъпкани, мачкани, унижавани? Ще ни прости ли за това, апостола? Да живеем всички тук, в тази земя, в която имаме щастието да сме се родили, в тази прекрасна земя да живеем заедно българи, турци, арменци, евреи, цигани, да живеем един свободен живот, всеки да има своята свобода, всички да спазваме едни закони на една държава, която да бъде устроена най-демократично, така както той ни е написал в неговата нареда на работниците за освобождението на българския народ. Васил Левски е най-светлата личност в българската национална история. Безспорен водач в нашето революционно движение през Възраждането в борбата против османското владичество.